попадна в Център Пърк? Ами в Център Пърк попаднах чрез Фейсбук. През лятото тази година си търсих работа, основно като барман по заведения. Фреш портокал? Да, фреш портокал. Добре. Тук наистина хората са френци настроени, ако мога така да се изразя. И идват усмихнати. Някоя пикантна история? Някоя пикантна история. Излизат различни много интересни хора на сцената. Някой разказва фицове, друг жонглера, трети пее. Какво носиш в момента? В момента носим цитронада, количка и едно кафенце. Късно вечер някой няма да спи. На кой го носиш? Нашите големи клиенти, главно спокойно вече има само едно цвете. И ти ли е трудно да не развиваш тази табло? Ами, не, то се свиква. В един момент просто това ти е нещо като навик. Нещо по навик? Да? Натоварва ли ти работата? Не. В Център Пърк? Въобще. Добре, а ти би ли изпълнила нещо на сцената? Ами, не бих рискувала просто, защото ще изгубя клиентите. Едва ли? Аз съм Венци Даскалов, водещия на петъчния квиз. Добре, кажи извън куизовете и извън Център Пърк, какво се занимаваш по-сериозно като хоби? По-сериозно като хоби се занимавам с спорт. Нещо по-точно, по-конкретно? С снукър. И лека атлетика и художествена гимнастика. С хората тук човек лесно се сприятелява и хората наистина искат да станат приятели. Венци, знаеш ли въпросите предварително? Почти. Какво знаеш това? Я кажи за утре какви ще бъдат. Не толкова рано. Кой е най-добрият отбор? Тук е една наша Рейчел. Рейчел Грин. Тя замина за Италия. Помахваме, знаем, че ще не гледа в интернет. Само хубави неща ще предстоят от тук нататък. Гледайте ни следващия път. Благодаря. Мотивирах ли хората?